Не ти плащам, за да губиш. Вие получавате пари? О, боже мой! Бий се! Виж, нарисувахте. Това са твоите мускули, а това е твоят огромен... подарък за мен? Това е най-хубавия ден в живота. Уи! Защо винаги ми се падат лошите случайни съотборници? Какво по... Чакай малко. Това сериозно, наистина ли е моба? Или аз нещо бъркам? Скука. Мой ред. Играй Броул Арена. Или не? Животът така или иначе е безсмислен.